Добра среща, уважаеми приятели! Днес тема на фолклорна трапеза е тиквата. Причината за това е, че тиквата е сред традиционните есенни храни. Продукцията се прибира в края на месец септември, преди да започнат обилните есенни дъждове. Откъснатите тикви се оставят на слънце 20-25 дни. И така решено! Днес ще говорим за тиквата и ще готвим различни тиквени изкушения. От основни ястия до десерти. Но всичко това след малко. След ето това музикално въведение. Спада към така наречените плодови зеленчуци. Тя се използва най-често за приготвянето на десерти, а семките й се консумират след като се изпекат. Има много полезни свойства и се препоръчва при някои здравословни проблеми. Така звучи най-общо представянето на тиквата.
но ние, разбира се, няма да се задоволим с това и ще потърсим детайлите. Тиквите съдържат много плодова захар и други хранителни вещества, като с най-високи стойности е витамин С. Поради ниската си калоричност, около 17 калории в 100 грама, тиквата притежава диетични свойства и се препоръчва при бъбречни и сърдечно-съдови заболявания. Тиквените семки се съдържат важни за организма, незаменими аминокиселини. Те облекчават основните симптоми при аденома или възпаление на простатата. Освен това, семките са богати на протеини, витамини и минерали, като желязо, цинк, мед и фосфор. 100 грама тиквени семки се съдържат 46,1% от дневната нужда на организма от магнезий. Съществуват няколко сорта тикви, които имат потенциал да надхвърлят 100 кг. Най-голямата тиква в света е отглеждана през 1990 година в САЩ и тежи 782,4 кг. Можете ли да повярвате? След този факт от света на любопитното, сега продължаваме с първата рецепта с тиква за днес. Ще ви помоля да представите ястието, което ще готвите сега пред камерата на нашето предаване. Ами ястието ще бъде тиква с ориз. Ще изпържим лука, след това ще сложим оризица, след това тиквата, черпипер, сол, олио. Ще го изпържим всичко това и ще го метнем да се пече. Това е основно ястие. Основно ястие, постно ястие става... По всяко време, особено през зимата, по празниците, когато и пости може да се готви, кой когато обича. Ни си го правим по всяко време през зимата, защото лятото няма тиква. От кого го знаете това? Това е от свикърва ми. Моята свикърва, аз съм тук жител на Писарово, тук съм омъжена. И като отидох Млада Булка, тя я правеше тая манджа в пища. Едно време жамала се палеше, малка пеш имаше и като се опали... жамала пища там стаята и мяташе накрая гозбата с тиквата, с праз, с картофки. Много вкусно става. Който обича, си го прави. Като количество колко? Ами според семейството, членовите на семейството, колко може, в повече, в по-малко, зависи колко члена са в къщи. Добре, нека да започнем самото готвене. Ние ще наблюдаваме как работите и ще се учим. Колко лук е необходимо за това ястие? Ами повечко лук, защото лука прави вкуса по-хубав.
4-5 главички, зависи колко са големи главичките. По-наедро или по-насито? По-наедро. То ще се пече, ще се пържи лука. Най-напред ще се пържи, после ще се пече. До каква степен на готовност трябва да е лука, за да решите да сложите следващия продукт? Ами, на степента да малко да отмекне. Просто да се задуши. До златисто. До златисто, да. Да. Сега ще сложим ориза. Да. Като количество той колко е? Ами, 200-300 грама. 200 грама е. Като ориза се задушава, може да подготвим и тиквата. За тиквата какво трябва да знаем? Тиквата може да бъде балка, може да бъде цигулка, обикновена тиква, друга има един сорт свински, им казват. На купчета се режи. Вие с коя тиква най-харесвате това ястие? С балка. Тя е по-сладка. И цигулката е сладка, но... И с балката е хубаво, с всичките е хубаво. По-сладка и балката. Младите харесват ли го това ядене? Харесват го, да. Правим го. Зимата го правим често пъти. С апетит го ядат. Колко сложихте от солта? Ами и на супена лъжица сол сложих. Нали като соленичко и вкусно. Сега ще сложим и тиквата. Защо предварително се подготвя ястието по този начин, а не го слагате направо във урната? Ами защото тиквата, лука придобиват вкус. Смесват с двата вкуса и става вкусно. И сега ще сложим черпипер, сминдух. А ще... ястие има ли си някакво специфично название, което тук ползвате? Ами... Казвам му тиква с ориз на фурна. Като време колко изисква? Ами 40 минути ще бъде готово. Налейме водичката и ще го метнем да се пече. Колко трябва да е водата? Ами водата да покрие така... Над тиквата. Над тиквата, да, да покрие, да се може да вали. Предварително загрята фурна ли се слага? Да, на предварително загрята фурна на 200 градуса и се пече половин час, да. Или 40 минути. Наблюдава се. Да, наблюдава се през това време. Винаги ли става това ястие? Не може да се сбърка? Или не. Може? Ами, на късмет. Нали всеки се стреми за хубаво. Да стане вкусно, хубаво, да се изпече.
Но ще видим, като го извадим, какво ще бъде. Готвенето като пеенето ли? Да, лесно и с обич, и с мира го правя яденето. Иначе то няма да стане вкусно. Какво си мислите, докато готвите? Ами мисля си за яденето, за хубави неща. Даже някои пъти си попявам. Просто ми е приятно. Кажете ни, от кога се занимавате с пеене? Ами занимавам се още от 16 години, но имам прекъсвания. И след вече 5-6 години пак почнах да пея към читалището и към етичната група пея. В двете групи пея. Какво ще пожелаете сега на зрителите, които ни гледат? Ами ще им пожелая здраве най-вече, щастие и да бъдат много усмихнати и да мислят само за хубави неща. Тиква с ориз. Необходими продукти. 300 грама тиква. 300 грама ориз. 3-4 глави лук. 100 мл олио. Черен пипер, сминдух и сол на вкус. Смята се, че историята на тиквата започва в Перу преди 5000 години, а индианците са първите хора, които са се занимавали с отглеждането на култивираното растение. При археологически разкопки са открити следи, които потвърждават тези факти. За първи път през 16 век Христофор Колумб пренася тикви в Европа и не след дълго те се разпространяват из целия континент. Ето как се оказва, че това вкусно хранително изкушение тиквата дължим отново на Христофор Колумб. А сега нека да преминем към следващата рецепта с тиква в фолклорна трапеза. До мен са следващите участници в фолклорна трапеза, ни много амбициозни, хубави, млади хора, с които държа да ви запозная. Здравейте, аз се казвам Станислава. Аз се казвам Кристиян. В кой клас сте? 11-ти Б.
специалност кейтеринг. Перспективна ли е тази специалност и защо направихте този избор? Направих този избор, защото това може би е една от малкото сфери, които се задържа сега и за напред във времето ще се задържи. Става все по-атрактивно. Да, абсолютно. Смятам, че има доста възможности за развитие, за бъдеще и за работа и за следване. Какво ще покажете на зрителите на фолклорна трапеза? Вие сте едни от специалните ни участници, избраните за това предаване. Днес ще представим традиционна българска рецепта, запълнена тиква със сушени плодове. Освен че тиквата е много вкусна, тя е много полезна. Точно поради тази причина избрах тя да бъде главно действащо лице в нашата рецепта. Какви продукти включва рецептата? Първо ще ни трябва една тиква. Тя може да е всякакъв сорт, но е удобно да е малко, защото е кръгла и по-удобно да е печени и запълнени. Също ни трябва стафиди, които предварително сме накиснали в топла вода, за да набъбнат. Ядки, в случая орехи, карамфил, канела и захар за овкусяване. Също така мед, ром, сока на един лайм и кората на портокал. И най-важното, микс от сушени плодове. Не са никак малко продукти. Не са. Ние сме избрали да използваме микс от сушени плодове, които включват сушени кайси, сушени сливи, ябълки, круши и стафиди. Но вие може да използвате сушени плодове в зависимост от вашите предпочитания. Тази рецепта вие ли си издирахте или ваше творчество, автентична ли, не е ли, авторска ли? Тя не е авторска, тя е традиционна за българската кухня. Също така е доста лесна за приготвяне, затова я избрахме. До къде сте стигнали? Имате някаква предварителна подготовка, разбира се. Виждам тук, тиквата е срязана. Да, предварително направихме нашата първа стъпка, която е да изрежем капачето на тиквата, да издълбаем вътрешността и да посолим с захар и мед. Колкото знам, тиквата трудно се реже от моя малък опит с тикви. Кой свърши тази работа? Има ли желание, има и начин. Така. Друго? Плодовете са подготвени? Плодовете предварително са накиснати и вече набъбнали. Колко време трябва да стоят така накиснати? 20 минути. Не, повече не им трябва. Да, стоят. Така, сега какво следва? Сега следва да направим микса за пълнене на тиквата. Първо трябва да съберем всички сушени плодове заедно. Както виждате, той прибавя стафидите към сушените плодове. Сега следват ядките, които са предварително нарязани. Като количество е една чаша? Да, приблизително толкова и стафидите са горе-долу толкова. Сега слагат правките, карамфил. Върви на тиквата. Да. Ходи се. Също и канела. Без канела не може. Да, тиква с канела е задължително. Захар. Също и захар, защото меда, който предварително сложихме в тиквата, не е достатъчно сладко и му нужда от малко повече. Тук колкото отпусне готвача? И горе-долу на вкус, да. На който колкото му хареса. Това е ром. Защото с стафидите и с тиква става хубава комбинация. Също и допълнително мед. Още от сега добивам усещането, че ще се получи много вкусно. Да, надяваме се. Това е крайният резултат все пак. За по-добър вкус добавяме кората от един портокал. И сокът от един лайм. Още една приятна изненада. Напълно. Споменахте, че тиквата е много полезна. На да. Какво се дължи това нейно качество? Тя всъщност съдържа много витамин С, също както морковите, даже може би и повече. Също витамин А и много витамини от групата Б. А също и тя е много практична за приготвяне, защото може да се вари, може да се пече, а също и може да се съхранява доста дълго време. Затова е много хубав плод за зимните месеци и за всяко друго време. Следващата стъпка, която трябва да направим, е да объркаме добре сместа, с която ще напълним нашата тиква. Количеството на сместа горе-долу се изчислява според големината на тиквата.
Но ако тиквата е по-голяма, смесата няма да уплътни добре самата вътрешност. И не би се получило толкова добре. Много време ли ще се пече тиквата? Да, понеже е толкова голяма, на нея трябва поне около 2 часа някъде, за да се опече хубаво. Като ние предварително ще я сложим с фолио за около 2 часа и след това 30 минути преди изпечението ще премахнем фолио, за да се запече повърхността, за да придобие хубав вид. На колко градуса? 180-200 градуса. Умерена фурна. Тиквата може да се напълне както с черпак, така и с ръка. Според зависи това как ще ви е удобно. При пълнена на тиквата трябва леко да се притиска сместа, за да може да уплътни възможно най-добре вътрешността на тиквата. Това, което учите тук в училище, показвате ли го вкъщи? Да, определено има ефект, защото научаваме много полезни неща, които може да използваме за всеки ден. Все пак да направим нещо хубаво за приятели и близки. Така напълнена тиквата към сместа, добавя ли се допълнително вода или някакъв бульон? Да, добавя се сока, който остава от плодовете, което е от рома и меда и всичко, защото става много по-вкусно. Невероятно, и самата тиква ще пусне. Да, и затова ще стане доста сочна. Интересно, атрактивно изглежда тази тиква. Наистина човек се храни първо с сетивата си, с очите. Да, това е наистина вярно, защото това всъщност става доста атрактивно след като се опече. И е много хубаво на вид, както и на вкус. Какво следва сега? Вече самата тиква е напълнена. И я прехвърляме в тавичката, в която ще я печем. Наливаме вода, колкото да покрие дъното на тавичката. И добре увиваме с алуминиево фолио. Завършихме като че ли първи етап по приготвянето на тиквата. Сега остава само? Да, остава само да сложим по фурната, за да се опече. И да имаме търпение да стане. Да, разпред. То се вижда, тиквата е готова. Да, много добре се получи. Но при печене е възможно да се нацепи, което не е нищо необичайно. Да, сега? И сега е ред да отрежем парчетата. Да оформим порции. Да, като първо отстраним капачето. Реже се като торт. Да. Богатство от продукти и вкусове, които много умело съчетахте. Възхищавам се на това, което правите наистина. Това е защото е доста омекнала. Може просто да го прехвърлим с лъжицата. Добре изглежда. Да. И сега можем за украса да поръсим с малко орехи. Натушени орехи, мед. Да. Всеки уважаващ се готвач аранжира добре своето ястие, вече знам. Както разбрахме, първо се храним с очите и ако не привлече вниманието, то няма да стигнем до опитване. Няколко листенца мента, за да има разнообразие, за да изглежда добре. Това ли е правилото? Контрастни цветове да има? Да, просто трябва да има хубав вид, за да може да се хареса на клиентите и на хората, които консумират. И да се оправим на самите ние, да сме доволни от това, което сме приготвили. Благодаря ви.
За мен беше удоволствие да бъда във вашата компания. Позитивни млади хора. Работете се за същия хъс, развивайте се и се реализирайте успешно за напред. До нови срещи! Благодарим, за нас също беше удоволствие. Беше приятно, до нови срещи! Печена тиква с сушени плодове, необходими продукти. Тиква, 1 брой, около 2 кг. Сушени плодове, 0,5 кг. Стафиди, 100 грама. Орехови ядки, 200 грама. Сок от лайм. Кора от портокал, мед или захар. Подправки: канела, карамфил, ванилия и ром. Следващите минути ще продължим с рецепта за приготвяне на тиква. Тиквата може да бъде сготвена по много начини. Например, сварена на пара, така тя е особено подходяща за спортуващите, като не е необходимо използване на подсладител. Тиквата може и да се изпече, подправена с мляко, яйца, захар и ванилия. Ако тиквата се пюрира, става прекрасна гарнитура. Тиква може да се използва и за приготвяне на всякакви супи, сладкиши и кремове. И не на последно място, от тиква може да се приготвите дори сок. Той е особено полезен при лечение на гастрит, повишена стомашна киселинност, както и безсъние. Днес последната рецепта, която ще ви представим, е тиквеник. Рецепта, без която не може да мине днешното предаване. Тиквеника е традиционен десерт за българската кухня, нали така? Да. Казахте, че ще приготвите именно тиквеник. Да. От какви продукти? От настъргана тиква, орехи, захар, олио и кури. Готови кури. Обичайните? Да, обичайните. Тук виждам пред нас обаче и чубрица. Да. Това е любопитно за мен. На моята майка. Да, слагам съвсем малко. Не много, нали, щипка? Да. Как се казвате вие? Пепа Джурова, живея в селото. Тук съм родена, тук съм омъжена и тук се живея. И сте част от група Влика, нали така? Ами да започваме тогава, да видим как се приготвя тиквеник. Настърганата тиква. Като количество, колко е тиквата тук? 1 кг. Така, предварително подготвена. Захар, към 250 грама захар. Някои тикви са по-сладки, други по-малко, но вие се знаете с толкова захар. Нали, правила съм и друг път и знам долу-горе колко захар и повече се обърква, да може тиквата да си пусне сос. Тази тиква купува, нали, или от двора? Нашата градина. Станаха ли, цигулка.
Станаха ли тиквите тази година? Станаха. Съпруга ми пенсионер и той ги отглежда. Често ли правите тиквени вкъщи? Често правя. Тиквата е любим му ядене за нас. Сега ще добавим орехите. Те са една купа. Ситно смлени. Щукани. Нали не ги минавам през машинката, защото по-едро става. Пак имам една внучка, аз имам три внучки. Едната голямата не обича орехи. Пак така по-не се забелязва. Да. Това ли е всичко по планката? Така, и щипка, чубричка. А и още малко от мене. Канелата? Канелата. Тук сте измерили колко е като количество? Да, половин пакет. Не бива да се прекалява. Не се вижда много. А приготвили ли сте тиква за основно ястие? Някои села готвят тиква с ориз, например, или с праз. От такава не, само от тия, дето са заядени. Тиквички. Тиквичките. Такава не. Такава не. Обаче, че печени често приготвяме. А тиквеника самия по поводи ли го правите или... Не. Често пъти си правим така. И по повод. Кой е празника, на който задължително правите тиквеник? Бъдни вечер. Бях приготвила. Готова е. Мисля да почвам. Тук за плънката също трябва да се внимава. Според мен нито да е много, нито да е малко. Ами аз слагам повечко. То напоява. Става по-сочен. Някаква мазнина слагате ли? Олио. След като сложите плънката. Да, горе го поливам малко. И това забивам. По две кори. По две кори. Вита баница ще правим. Да, да. Те това го заливам така. Нещо особено при изпичането на този, на тази няма. Баница? Няма. Форната загрята е и отгоре и, и отдолу една. Някой запържват тиквата или я задушават предварително? Някога я се запържвам, обаче по-харесвам така. Установили сте, че няма да. Смисъл. Тиквата успява да омекне? Успява. Тук е много доли на планката. Постепенно се напълва тавата, остана последната кора. Да. Вие се знаете, че това количество плънка стига за един пакет кори. Да. А иначе, опитвали ли сте да точите? Да,
опитвала съм, свекърва ми правеше много хубави точени тиквеници. От нея се бях научила, но сега, нали, по-лесно, избираме по-лесното всички. И по-бързото. Да. Обаче стават точените по-хубави. Колко дълго може да се съхранява тиквата? Цяла зима. Има лежа вкъщи. Да. Тикви. И последната? Да. За колко минути горе-долу се изпича? 20 минути. Бързо. Е много, половин час е много, 20 минути. Така, сега... Веднага може да се постави във формата. Така. Да. Където се съединяват търкаленцата. Като количество колко е олиото? 100 грама, много, 50 грама отгоре. Стигам. Яйцето за заливка? Да. Равномерно, да. Така ще добие хубав вид. Да. Сега да изпечем и да я опитаме накрая. Да. То я изпечем с пудра захар. Отгоре поръсвам. Тиквеник. Необходими продукти. 1 кг тиква. 200 г орехи. 250 г захар. 100 мл олио. 1 пакет кори за баница. 2 чайни лъжици канела. 1 щипка чубрица. За заливката 1 яйце.
Светна находка ще ви представим женска фолклорна певческа група Детелини към Народно читалище самообразование 1928 година, село Бачево, община Разлог. Художествен ръководител на състава е госпожа Красимира Стоянова. Ще чуете Детелини с две песни, имаме и интервю, което също препоръчвам да чуете. Записите са от 15-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, ежегодно провеждан в Китен. Нека да се представите с име и фамилия. Аз се казвам Янка Велинова. Секретар съм на читалището. Аз съм Красимира Стоянчева. Така, нека да разкажете сега за създаването на този състав. Кога започнахте дейност? Кой е инициатора? Ами, от 10 години сме в групата Детелини, женска фолклорна група в Детелини. Инициатор... Желанието може би ни събра. От нас има още няколко жени, които в момента отсъстват, но на други места сме в по-голям състав. Мерака за фолклорната песен да представяме на селото, това ни събра. Това ни държи на селото. Къде вземате песни за репертуара? Песните за репертуара определено гледаме да пееме наши си стари бачевски песни, автентични, но въпреки всичко пееме и македонски песни от нашия си край Пиринския. Най-много на това си държиме, на македонската пиринска песен. Има ли в селото все още възрастни хора, които да казват по някоя стара песен, която вие да записвате и да включвате в репертуара си? Има. Има.
Има възрастни жени, които му обичат да пеят. Да. Помагат ни. Голямо желание. Голямо желание. Правиме съвместни концерти. Да, има и по-възрастна битова група от 6 някъде женица. Жени. Те пеят също такива автентични стари бачевски песни. А какво е специфичното на тези песни в самото им изпълнение? Специфичното е двугласа. Да. Слагането на песен. Исовото, да. Да, исовото пеене, което в нашия район се казва слагане. Слагане, да. Да. Най-вече акапелно пеене. Да, и най-вече акапелно. Най-вече на това държиме, да. Макар, да е акапелно. Ние за разнообразие започнахме, нали, да си правим и леки обработки на песните, за да звучи, да е звученето малко по-красиво някак си, да се възприема от и от младото поколение, нали, от младите хора, от всички. Да. А колко е голямо Бачево? Бачево е с 1500 жители. Имаме основно училище от около 90 деца. Имаме детска градина, детска ясла, така че кипи живот в нашето село. Лена Ленсеяла, леле Лена Ленсеяла, леле Лена Ленсеяла, ой леле Лено Бела, Лено, ой леле Лено, работна моме, ой леле Лено Бела, Лено, ой леле Лено, работна моме. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Расти, леньо, расти, леле, голем да пораснеш, леле, голем да пораснеш. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Голем да пораснеш, леле, голем като мене, леле, голем като мене. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Ой, леле, лено, бела, лено, ой, леле, лено, работна моме. Днес в Укорна трапеза говорихме за тиквата. История, употреба и ползи за човешкия организъм. Показахме ви и три рецепти с тиква, а в рубриката Една находка слушахме автентичните песни на група Дателини. Такава е равносметката от нашата работа днес. Сега се налага да се разделим, приятели. Гледайте ни отново следващата седмица. До тогава!